Gali vlogs travel, lifestyle and more. Здравейте и добре дошли в моя канал Gali Vlogs. Днес ще направя едно малко по-различно видео. Първо да честитя на всички новата година, честита нова година, да сте живи и здрави, много щастливи, много обичани, много ползотворни, всичко да ви върви по вода тази година и да откриете това, което търсите през годината и съответно да го осъществите. Днешното видео ще е едно малко по-различно видео. Ще правя моят Vision Board, който е за годината и реших все пак да споделя как ще го направя. Аз за първи път правя, не съм правила, не съм си осъществявала самите цели върху снимки, нали, които да разлепа като Vision Board. Иначе винаги съм си писала цели за годината и това, което искам да постигна. Но смятам, че Vision Board е една хубава идея за това как все пак, когато човек вижда нещо, вече си го представя по този начин и как трябва да се осъществи. Съответно, нали, за манифестацията и това как трябва да следваме мечтите си, ами именно по начина, по който трябва да ги визуализираме и съответно да се реализират и те. Разбира се, човек трябва да работи и над тях, не може само да ги гледа постоянно, но е хубаво човек наистина да извади снимки, които на него му харесват, от Pinterest, от интернет, откъдето ви падне, има и други сайтове. Аз даже за определени проекти в маркетинга съм ползвала, как се казваше, Fixfly, не мога да се сетя точно в момента, но имаше един много хубав сайт и друг, който беше за снимки за видеа. Ако някой го интересува, мога да се разрови и да пише долу в коментарите, ако го интересува как се казва сайта. Но аз моите снимки си ги извадих от Pinterest. И днес съответно съм решила, понеже е 11 януари, днес е подходящия момент за това да си направим Vision Board. Казано, нали, ще поясня как аз поставям моите цели. Нали, за някой не е правилно, по този начин и за други е правилно. Нали, при някой действа, при други не действа. Всичко е много така все пак персонално. И според мен, когато пишеш едно нещо или поставяш цели за себе си и визуализации, според мен трябва да ги поставиш по начина, по който ти ги чувстваш, а не по начина, по който е казал някой, примерно там, не гуру, но такъв, примерно, човек по личностно развитие или някой друг. Със сигурност тези хора разбират, но аз смятам, че все пак нещата, които правиш и с нещата, които се занимаваш, трябва да идват от душата ти. В крайна сметка, ако не правиш нещо с желание, ами просто сядаш за да го напишеш, то няма как да се реализира, колкото и усилия да полагаш. Понеже трябва нещата да ги правиш наистина с желание или, както казват, с мерак. Когато правиш едно нещо с мерак, с усилия, то се вижда и съответно то дава резултати в по-дългосрочен план. И същото е относно целите. Смятам, че едно и също, че трябва да си ги напишеш по начина, по който ти искаш и по начина, по който ти го виждаш. В крайна сметка ти ще гледаш тефтера си всеки ден, какво си постигнал и трябва да е, нали, понятно за теб, така че ти да го правиш и да се мотивираш сам. Също така е с Vision Board, според мен там също няма някакви ограничения. Всеки може да си го направи по свой си начин. Аз просто ще дам, образно казано, аз как мисля да си го направя. Все пак аз също го правя за първи път, но нека видим какво ще се получи. А сега е време да си приготвим мястото, на което ще формулираме целите си и ще се отдадем на това място и трябва да се заредим с една хубава енергия и съответно трябва да си направим мястото уютно за себе си. Аз ще ви покажа след малко как ще го направя, но общо взето ще взема няколко свещи, ще махна сега покривката, ще ви покажа, ще си направя чай и ще си включа такава релаксираща музика, аз обичам. И ще помисля за това какво искам тази година, какво ми предстои,
Ще осмисля все пак още и предната година. Аз я осмислих в края на 2023, на 31 си постигнах някои от целите, но искам да направя една като равносметка днес на това, през което съм минала и което е минало през мен. Общо взето, и ще си напиша като няма да са нещо като подточки, ами по-скоро като текст. Просто свободен текст, това, което съм чувствал през тази година и периодите, етапите и всяко едно нещо, което е минало през мен. Сега аз смятам, че за да постигнеш нови цели, трябва да пуснеш все пак и старите неща, да отпуснеш всички емоционални, дали болки, дали позитивни неща, това, което е минало през тази година и да се отдадеш на нещо още по-хубаво през новата година. Така че, нека да започваме. И нека да ви разкажа за нещата, които съм приготвила към Vision Board-а. Значи това е тефтерчето, което аз съм си избрала. Да си записвам целите. Нормален тефтер, от Jumbo мисля, че беше, просто съм купувала миналата година още. Едни фломастери, които да мога да рисувам по самия катастрон. Ножичка. Това са ми снимките, които съм си извадила от които ще изрязвам след малко и ще слагам върху катастрона. Ето така. И отделно има ето такива фрази, които мен ме вдъхновяват специално и мисля по принцип тях да ги сложа в рамка. Но някои от тях, понеже съм си купила и коркова дъска, която искам също да сложа в стаята си. И на тази коркова дъска ще залепя, понеже не всички неща, които ме вдъхновяват като мисли, излезнаха на цял лист. Ето, примерно тази ще изрежа, ще се сложа на корковата дъска. Някои от снимките няма да слагам всичките на самия катастрон. Ще сложа някои от тях на самата коркова дъска и смятам, че ще стане доста готино. Иначе другите, мисля да ги изрежа и да ги сложа в рамка. Ето това, например. You don't have to be perfect to be amazing. Това е готино. Има тук ето nothing change if nothing changes. Нищо не се променя, ако нищо не се промени. Готини са тези неща. Ето това, например. Your next chapter is going to be amazing. Тези са по-обикновени. Сега в процеса по принцип, това е Vision Board и тези неща, че ви дават творчеството да го направите по начина, по който вие искате. И смятам, че в процеса вече сега като почна, ще ми изникнат и други идеи. До сега това ми е хрумнало като цяло. Това също е готино. Така че да, има различни мисли, които make yourself priority. Готини неща. И така. Ще видя кое как да направя, така че на мен да ми е приятно да го гледам съответно и да се мотивирам. Защото все пак тези неща се правят за една мотивация. В крайна сметка живеем в свят, в който много бързо ни мръзва всичко, доста материален свят. И смятам, че по този начин човек първо се вдъхновява от такива снимки, второ просто по този начин някакси вниманието не ти се губи. В крайна сметка, когато си написал едни цели, всичко, фокуса в един момент може да ти се загуби, ако на всеки по различен начин му се стича живота и е нормално в един момент човек да се изгуби, но е важно примерно чрез такива vision board-ове човек да се връща отново на фокуса си и да се концентрира върху нещата, които иска от живота. И забравих да ви покажа, купила съм си и ето тези катастрони, понеже в Jumbo бяха свършили белите и съм си купила 3 различни, за да видя с кое най-много ще ми се вържат снимките и да мога да си избера един от катастроните. Мисля, че с цветен катастрон даже се получи по-готино. Този тъмно-синя по принцип ми е най-любим. И затова ще ползвам някои от тях. И последното нещо е корковата дъска. Ето такава от Jumbo, стандартна. Тази беше най-голямата. Общо взето Office Size пише. Нормална коркова дъска. Може да си купите от която книжарница искате.
хубаво по принцип, също аз искам да си създам като правило от тази година. Всеки ден в този тефтер, който вие пишете за 2024 или айде може един да ви е такъв кариерен тефтер, в смисъл там само кариерни неща да пишете за професионален план и така нататък. Но искам да си имам със сигурност, и аз ще помисля как да го направя, но със сигурност искам всеки ден да пиша по една вдъхновяваща мисъл, която дали съм срещнала в книга, дали съм срещнала във филм, която ми е харесало. Има доста такива различни изрази и мисли, които ми правят впечатление във филми. Другото, което исках да ви посъветвам, като за начало, ако правите за първи път нещо такова, аз преди да седна, сега въобще да правя вижън борда и всичко, гледах филм, който мен ме вдъхновява, мен ме мотивира, по някакъв начин ми носи така духовен покой. Караме да седна и да се замисля наистина какво искам, как го искам, изгубена ли се чувствам, как се чувствам, как искам да се чувствам за в бъдеще. И този филм, който мен ме кара да се мотивирам, това е Яш моли си обича. Аз го гледам всяка година по един път, тогава когато ще пиша цели, примерно чувствам се изгубена, по някакъв начин всеки има такива моменти, по някакъв начин не знае как да продължи напред. По някакъв начин този филм на мен ми вдъхва този духовен покой, за който ви говоря. И просто когато го изгледам и си казвам, има и хора, които отишли са там, правили са това, потърсили са себе си, искали са да си помогнат. Това е най-важното по принцип в отношенията с себе си, е да искаш ти да си помогнеш. Ако ти не искаш да си помогнеш, който и да иска да ти помогне, няма как да стане. И когато ти искаш да си помогнеш, когато ти искаш да се мотивираш, дали да учиш, дали да работиш, дали да градиш по-хубава връзка с някой, дали да завързваш приятелства, примерно, ако не си толкова общителен, нали, или нямаш истински приятели. Това се случва вече в днешно време прекалено често. Не мисля, че няма човек, който да не се припознае в тези неща, за които говоря. Пишете долу в коментарите все пак, за да знам в какво се припознавате, как си записвате целите, по какъв начин може да науча нещо от вас. Аз винаги съм отворена към нови неща, нови знания, така че пишете долу в коментарите, интересно ми е да чуя и вашето мнение. И какво говорех? Пуснете си нещо мотивиращо за вас преди да пишете тези цели, да създавате вижън бордове. Просто си създайте, един ден за вас, просто само за вас, по някакъв начин да се вдъхновите. Дали ще отидете да се разходите в парка, дали ще отидете на планина, дали ще пътувате до някъде и ще се върнете, дали нещо ще ви се случи позитивно, дали ще помогнете на някой, дали ще отидете на църква. Нещо, което е просто този ден, аз днес си отделих специално този ден абсолютно само за мен. Разходих се, преди да изляза се нагримирах, жените обичаме такива неща, да се поглезим. Просто направете деня позитивен за вас, за да ви влезнат възможно повече мисли, които да са позитивни. И повярвайте ми, ще ви дойдат доста други мисли, даже аз след като отидох даже в Джъмбо, вече като изпринтирах и снимките, като ги видях, се мотивирах за още повече неща. В крайна сметка сега не дейте да пишете някакви нереални цели, които да ви се случат. Пишете това, което мислите, че е според възможностите ви и това, което смятате, че може да постигнете през тази година, защото няма смисъл да напишем едни 50 цели, които няма да се реализират. В крайна сметка, всичко е за да се случи. За да не се обвиняваме в края на годината, че какво си не сме направили, не сме постигнали и така нататък, и по някакъв начин да се чувстваме вместо мотивирани, още по-мотивирани за другата година, разочаровани от себе си. Все пак не трябва да се съдим и прекалено много. Сега не се е случило, ще се случи другата година. Имах един познат, който ми казва, че времето ти е ограничено, но аз не мисля така.
Да, времето минава бързо, но смятам, че ако го провеждаш правилно и наистина правиш неща, които харесваш, имаш желанието за тях и ти е приятно да ги правиш, колкото и време да е минало, в крайна сметка ти си изживял живота по начина, по който искаш, и колкото и време да е минало, и на 70, като се обърнеш, нали, живи и здрави да сме до тогава, и като се обърнеш по някакъв начин, това минало да ти вдъхва този живот, за който да продължиш да живееш просто. Нали? Така смятам аз сега, как е точно, нали, всеки си има такава призма за живота, нали, и все пак гледа през неговата призма как е, но смятам, че трябва да бъдем едни малко по-добри хора, малко по-позитивни, да си помагаме повече. Здравейте, включвам се от следващия ден, понеже вчера не знам какво ми стана, докато рязах снимките, толкова ми се доспа и понеже имам проблеми с кръста от една седмица и почна много да ме боли кръста и реших, че просто трябва да си легна и че по принцип, когато пишете цели, мотивации, различни неща, според мен трябва да наистина да седнете и, нали, съответно да го правите с позитивна нагласа, да не ви е уморено, нали, трябва да сте свежи, просто защото ще ви идват и още повече идеи, когато пишете, или пък изрязвате снимки и така нататък. Даже аз вчера, като си легнах и сутринта, като се събудих, ми дойдоха още идеи, които не съм преснимала като снимки, но винаги могат да се добавят в последствие на времето. Но аз все пак вчера изрязоха, те са доста снимки, даже аз не знам дали всички ще мога да ги сложа, но понеже все пак имам и койкова дъска, нали, на нея ще слагам някакви мотивации като изрази и мисли, които ми харесват, и там ще добавя няколко снимки със сигурност към самите изрази, за да имат, за да се свързват с някаква снимка, която на мен лично ми носи мотивация от този израз. Така, и реших да ви разкажа все пак, ето ги снимките, изрязани. И реших все пак за някоя от снимките да ви разкажа, че примерно с една от най-големите ми страсти, ами това именно е пътуването. Тук ще ви покажа няколко снимки, които така ме вдъхновяват. Аз имам, нали, сигурно вие още не знаете, но самият от доста малка пътувам. Това ми е страст просто да пътувам и да се обогатявам с различна култура, да срещам различни хора. Това ме кара да се чувствам просто мирогледа до толкова ти се отваря в един момент, че дори някой, примерно, да е расист, да не приема други хора, със сигурност, примерно, това на мен не ми прави впечатление, защото всеки има живот и всеки е живял по различен начин и няма как ти да си запознат с историята на всеки един, защото всеки е минал през различно и самите различни култури възприемат, нали, религии най-вече, възприемат нещата по доста по-различен начин от нас или от други хора. И е много интересно се срещаш наистина с различни хора и се радвам, че на мен ми се случва това и че имам тази възможност наистина да пътувам и че живеем в такова време, в което просто може да си го позволим да пътуваме и то не е примерно до Европа само, както беше преди. Нали, можеш пак да пътуваш, разбира се, извън Европа, но беше по-трудно достъпно, докато сега, нали, даже на много от държавите паднаха и визови ограничения, ваксини, такива неща, така че достъпът до различни държави просто е наистина много достъпен. И по принцип не се притеснявайте да мечтаете, нека не ви е страх. Дори това да не ви се сбъдне тази година, това желание, което сте имали, дори да не сте го отметнали тази година, със сигурност то не е било писано да се случи през тази година или още не сте готов или готови за това си свое желание. Не дейте да се обвинявате в края на годината и да се съдите как това не ви се е сбъднало, това не ви се е сбъднало, или че сте имали в списъка няколко желания, които съответно не са ви се сбъднали. Вселената е много силно нещо и Вселената поне аз вярвам в това, нали, не всеки може да вярва в каквото си поиска, но аз вярвам в това, че наистина Вселената е всемогъща и тя чува това, което вие искате. Но просто има периоди в живота си, в които вие сте готови за това нещо и периоди в живота ви, в които не сте готови за това нещо. Но важното е да се стремим към тези неща, които искаме от живота, а не да ги забравяме някъде назад като мечти и цели. Нали, просто в един момент тези мечти и цели просто да не се сбъдват. Така че даже след малко ще ви кажа няколко неща, които според мен действат за това да
помним винаги целите и мечтите си, а не просто да напишем нещо в една тетрадка в края на годината или в началото на годината и да го забравим там някъде в някой шкаф и въобще да не се сещаме да отваряме това нещо. Снимка, в която е в самолета, просто много ме така изкефи снимката и нея ще си сложа, за да, нали, тези дестинации да не са само може да е някоя друга непредвидена дестинация да ми се случи и да просто да не се ограничаваме в една и тази снимка мисля, че е доста готина. Друга дестинация, която така ми е любима за 2024 и която отдавна искам да посетя, това е Лисабон. Лисабон, уникално място, просто отдавна ми е мечта наистина за Лисабон. Специално да посетя и се надявам тази година тази също мечта да ми се сбъдна. Сигурно, че тук ще кажете ти колко дестинации си избрала. В интерес на истината не се ограничавам относно дестинации. Имаше една много готина снимка с трамвая. Ето я. С трамвая в Лисабон, нали, прочутия трамвай. Я също ще си я сложа. Ти сигурно си чакайте, че се прекъснах. Ти сигурно колко дестинации си избрал. В интерес на истината наистина не се ограничавам. Колкото мога, толкова някой не съм. Нали, аз не си поставям като за цел, трябва всичките да ги посетя тази година. Може и да е в началото на другата. Все пак някои от тези дестинации, като Тайланд и Бали, те са зимни като дестинации. Лятото се ходят на различни места, други. Така че не се ограничавам, нали? Но съм си поставила за цел тези дестинации просто да са ми. Искам да ги виждам всеки ден и да се зареждам от тях. Тези неща, тези гледки ме зареждат мен. И просто така се чувствам добре. Сега надявам се да ги посетя за тази година. Това е една друга снимка, която олицетворява за мен медитацията, духовния свят и това да си в духовен мир със себе си. В това ти да се развиваш, да се мотивираш, да работиш за себе си, но в един момент да знаеш как и да останеш в покой със себе си, в духовен мир. И тази снимка го олицетворява и смятам, че така ще ме приземява в трудни моменти, когато си мислиш, че всичко е с главата надолу, да можеш да се приземяваш, да оставаш сам със себе си и да можеш да изпитваш този духовен мир със себе си и да работиш за това нещо. Разбира се, както разбрахте, аз обичам да пътувам, да плувам най-вече, да се гмуркам и понеже една от другите ми мечти е да плувам с костенурки. Може би те са едно от сладките неща, които много обичам и просто много им се радвам. И примерно в Египет, нали, толкова ме беше яд, че не видяхме костенурки, само делфини мисля, че видяхме. И не видяхме костенурки, толкова исках да плувам с тях, да се гмуркам, така да ги пипна, нали. Много искам ето така и аз да имам ето такава снимка във водата. Уникално, просто наистина е една голяма мечта. И тук вече малко по-работни цели. Искам, понеже в 2023 бях си поставила преди лятото за цел да променя стила си, да бъда по-женствена, по-женска енергия да имам към. Просто да откривам женската енергия в себе си и да я развивам в това направление. И бях така решила да променя стила си. В лятото даже си бях направила такъв като челендж, като предизвикателство за себе си. 30 дни само да хода всеки ден само с рокли. Буквално да не обличам къси гащи, защото знаете всички жени, които ме гледате в момента, знаете, че е много по-лесно. Слагаш шортите, слагаш късите гащи и въобще не се занимаваш с никакви неща, нали? Докато нали, все пак с такъв вид неща, като рокли, като различни други аксесуари, които слагаме в повече пръстени, нали, ногтите да са ти оправени, различни гривни, бижута, нали, различни аксесуари по косата, които слагаме. Нали, това ти да се погрижиш за себе си, така да излъчваш в огледалото, самата ти като се гледаш, като се облечеш с рокля, излъчваш много по-голяма енергия и нали, ти си се кефиш на себе си и по този начин срещу околните излъчваш много по-голяма женска енергия и в това направление ще работя и през 2023 искам така да променя малко стила си към по-женски, към по-женствен стил и затова нали, така съм си извадила снимки, които ме вдъхновяват към това нещо, към повече аксесуари, които да използвам.
Ето такива шалчета, рокли. Просто все пак да е вече по-дамски, понеже все пак аз вече съм на 24 години и трябва, така смятам, че трябва да преминаваме от момичешкия стил към по-дамски, към по-елегантен, към... това е свързано с работата, но да, пак така елегантен стил, по-професионален и смятам, че всеки трябва, нали, не всеки, но хората, които искат да се развиват и да работят върху себе си, според мен трябва да работят и върху стила си към външността си, понеже все пак всеки, нали, колкото е да клиширам това, което ще кажа, но каквото първо впечатление правиш като външен вид, като визия, нали, съответно ти се държиш и по такъв начин, по който ти да си подхождаш на визията, защото ти си уверен в себе си, в своята визия, в качествата си и по този начин го излъчваш и в другите го виждат. Все пак смятам, че всеки трябва да работи върху тези неща. Ето тук друго едно нещо, което миналата година така не можах да изпълня като желание, ми се иска и смятам тази година наистина повече да наблягам на това нещо, а това е именно да хода на планина. В смисъл да е по-скоро да правя такива като походи и да се разхожда по планината много повече, отколкото го правя. Да, миналата година имах така няколко похода, но общо взето не съм ходила много в планината, трябва, понеже аз живея на 10 минути от Витоша и това, нали, не ме оправдава, че няма как да отида или така нататък. И така си слагам една снимка, която да ме мотивира за това нещо. Ето тук друга снимка, свързана с йогата. Така да се развивам в това направление, да бъда по-гъвкава, да развивам тялото си, да харесвам тялото си. Тази снимка ми напомня на това. Тук също да записвам целите си, благодарностите си през годината, ако ми хрумнат другите, които да записвам. Общо взето с това свързвам тази снимка. Ето тук да снимам повече влогове. Ето така камерата ми, да се развивам повече в социалните мрежи, да създавам уют в дома си, уют винаги към това, което пиша като мотивации, да чета повече, свързвам тази снимка, да чета около 10 страници на ден или по-малко, но да чета всеки ден, защото миналата година почнах, общо взето 3 месеца четох всеки ден, или 4 беше. После спрях за 2 месеца, понеже имах изпити, трябваше да завършвам магистратура. За 2-3 месеца спрях, после отидох на морето и пак почнах да чета. Така горе-долу всеки ден или през ден четох, но така искам да си поставя за цел, нали, да е регулярно, да се изгради това като навик. Така, да създавам красиви моменти. Да мога да работя от всяка точка на света. Това е една огромна мечта. Така да се... Поставайте не само цели за себе си, но и за хората, които обичате. Какво искате от живота към хората, които обичате? Аз, примерно... ето още една снимка. Това да си в мир със себе си. Също го олицетворява. Да снимам повече видеа. Тази снимка... За мен ето тази снимка олицетворява моето семейство. Искам семейството ми да е живо и здраво още много години. Да се събираме, да изпълваме моментите с радост и да бъдем заедно и това да ни сплотява. Нали, за мен това олицетворява тази снимка. Както и съответно да се събирам с приятели и да имаме с тези приятели, с които дружа. И имам в момента също да бъдем все по-близки, да нашите дип разговори да продължават, така да намираме в един друг някаква мотивация, да подкрепяме един друг и в ситуации, в които все пак всички попадаме. И да бъдем по-близки един до друг. Това също си го пожелавам и се надявам да работя върху него през другата година.
така да развивам повече фотографска дейност, понеже фотографията винаги ми е била като хоби, много обичам да правя хубави снимки, така, просто да бъдат изпипани нещата на снимката и всичко. И така да развивам повече това нещо в себе си, може би да си купа някоя камера през годината, нали, ще преценя. Нали, не съм си казвала точно конкретна цел към това нещо, но да развивам общо дето пак фотографската, може би да запиша някой курс за това нещо. Нали, ще преценя в течение на времето, да наблегна повече на здравословното хранене и да стане това нещо като навик. И смятам, че това е достатъчно относно целите ми. Нали, вече сега ще преценя как да ги... Ето пак, това е една снимка за красивите моменти, които създаваме. И сега вече да преминем към така, частта, в която е най-любимата част, ами творчеството, това как да разлепим всяка една снимка и да поставим целите си. Няколко съвета, които искам да ви кажа преди да започнем, а именно това да... като поставите целите си, запишете всичко в една тетрадка на листчета там, както на вас ви е кеф и както ви е готино. Съветвам ви всяка сутрин, когато ставате, да имате аларма за това да прочетете желанията си, това да прочетете мечтите си, това да прочетете мотивиращите фрази, дали ще отделите 10 минути, дали ще отделите 30 секунди, дали ще отделите 2 минути, но това да не го пропускате. И защо именно казвам като аларма? Защото когато го сложиме на ремайндър или там в календара, всеки ден да... Нали, в крайна сметка той ремандъра цъкаш го, нали, го отбелязваш като нещо направено и го подминаваш. Докато когато е като аларма, нали, тя почва да пищи и в крайна сметка, нали, ти искаш, не искаш, трябва да го направиш това, да го отметнеш като цел. Затова смятам, че ако четете мечтите си всеки ден, вие вървите към тях. Нали, това е от мен като съвет и друг съвет относно пак аларма, понеже аз съм си поставила все пак за цел отново да пиша благодарности. Всеки ден по една благодарност сутрин и вечер е пълно достатъчно, или поне по една на ден. По една, нали, не се насилвайте, но по една благодарност на ден е хубаво да се пише. И също да имате аларма за това нещо, за да не го забравяте. И също да не е ремайндър, понеже ако е ремайндър, нали, пак ще го отметнете, все едно сте го направили и ще си го кажете на ум. Но когато всеки един човек, когато записвате нещо, вие го осмисляте. Аз поне така съм забелязала в годините. Ето, примерно, имам приятели, които са в годините, когато учихме заедно и в училище, и в университета, те четат нещо и го запомнят. Аз не съм така. Трябва да ми направя много голямо впечатление, за да ми остане в главата. Аз бях от тези ученици или хора, които просто преписваха учебника, за да го научат. Бях по този начин. Така осмислях това, което чета и го разбирах даже. В смисъл, разбирах го по такъв начин, че да го науча. Докато когато само го прочета, не го осмислях по този начин, просто ми минаш през главата и излизаше през другото ухо и така нататък. Така че ви съветвам просто да пишете и всички мисли, дори които имате, просто дали на бележки на телефона, дали на някой тефтер. Сега не винаги може да носим тефтер в себе си, особено за жените, които ходим с малки чанти, е ясно, но аз примерно на телефона си имам бележки, които съм записала като мисли и нещо, което в момента ме тормози или искам да кажа някъде или нещо да направя, го записвам в бележките си на телефона и в един момент го прочитам, нали, и осмислям тази ситуация, която се е случила на този ден, какво ми е донесло, какво ми е направила. В края на деня също мога да го прочита, за да запиша такива главни бележки към деня си, към това, което съм осмислила, така че ви съветвам да имате аларми за това да прочетете мечтите и целите си сутринта, като станете, за да се настроите към деня и той да протече в възможно най-хубавия си вид и възможно най-мотивиращ за вас. И другия съвет, просто да си направите аларма за благодарности. Това е най-добрият съвет, който мога да ви дам. Сега, който иска, нали, който не иска, разбира се, може да не го прави.
И нека да започваме към най-хубавата част от всичко. Сега трябва да видим, понеже си избрах този катастроф. Мятам, че ще е така готино, като снимки да се сложат на него. И понеже аз обичам синя цвят, това ми е много светло синьо, този ми е по-любим по-тъмно синя. И се чуда сега, понеже искам да напиша My Dreams, се чуда кое ще си отива най-много така, като цвят в фломастерите. Май червеното. Червеното е много, по принцип, агресивен цвят и не ми се иска с него да рисувам каквото и да било. Трябва да е наситено смисъл. А те всичките седат различно. Ох, не е лесно. Sweet dreams, I'm looking for something. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? Travel the world on the 7 seas. Everybody's looking for something. Пиша моите мечти, не моите цели или нещо такова, понеже смятам, че доста се допират до душата ми също, но защото това са вътрешните ми желания, вътрешните ми мечти. И смятам, че My Dreams е доста по-готино, но вие специално може да не пишете My Dreams, това не е задължително. Аз просто реших така да си напиша, защото ме вдъхновява, като чуя моите мечти. Може да напишете, примерно, Vision Board или 2024 само. Аз в началото мислех така да направя, да пиша 2024, но реално просто искам да напиша моите мечти, защото дори да не, нали ви казвам, дори да не се случат тази година някой от тях, примерно, аз знам, че ще ги постигна и те ще седат на моето табло. Така. Започваме сега да видим кое. Че аз искам да почна. Сега всеки си преценя как, но аз искам да почна от здраве, ментално здраве, семейство, здравословно хранене, към работа, пътувания и различни други развлечения. Примерно тук имам тук съм в парна, тук е една мацка в парна баня, има и басейн, и такива различни развлечения. Нещо ето такова гордо, нали, така ще се движиме. Към креативна част, такива снимки, различни социални мрежи, то свързано с работата, то ще преминем и така. Добре, така да започнем. Към красивите моменти, към всичкото това. Затова сега ще започна. Само момент. Добре. Аз примерно ще си ги нареда в момента, понеже така криво не ми харесва. Така примерно. Ето, примерно тук е за четенето на книги. Сега ще сложа след менталното здраве. Или всъщност след тук ще сложа и семейството към менталното здраве. Даже имам място за една снимка. Ето така. Тук ще сложа книгите. Или по-скоро, може би тук да ги наредя, тук да е работата и тук развлечението. Да, по-добре така да го направя. Така. Това всъщност ще го оставя за корковата дъска на снимка. Така, тук здравословното хранене, да не забравиме. Започваме така. По принцип, не е задължително да запълвате целия Vision Board. Аз мисля да си оставя някакво място някъде, ако се сета нещо, ако ми дойде някаква муза, да добавим някакви снимки, да си оставя място, за да мога, примерно, ако по средата на годината ми хрумне нещо, просто си го добавя.
Аз все пак си ги разпределих по категории горе-долу преди да започна. Или в едната ми е работата, другата пътувания, трета духовно здраве или приятни моменти, нали, любов, примерно, такива неща. Така че ви препоръчвам да си ги разпределите все пак, нали, защото после става хаотично, според мен. Тук мога да слушам. И вече, нали, тук се отдавате на творчество, нищо няма някакви правила, може да си ги разделите както искате. Може и да са разпилени, в смисъл да не са по категории, но аз предпочитам така някакси да следва като линия на живота. Сега всеки си избира, нали. Това ще го става за корковата дъска. Така. И така. Добре. Това обаче най-много снимки съм извадила, да ви кажа. Сега ще махаме нещо, ако не е окей. Добре. Исках да видя дали камерата е пусната, понеже си мислех, че съм забравила да пусна. И тук така няколко снимчици любовни. Да видим, може пък и любовта да срещна тази година. Да се надяваме. Така. И ето тази. Другите две ще ви остава така за корковата дъска. И за стила е също много важно. Даже няма да им места местата. Така. Това също тук с фотографията също ще ги сложа така тук. Или пък, я тук ще сложа една така. Да. А това е така тук. Абе, за мен стана много готино и се вдъхновявам направо целият процес. Сигурно ще си правя другата година пак. Готино. Така. Всъщност тези неща може би трябва да са тук. Да, така ще е по-добре. И така, тук идва стила. И това също ще го остава за корковата дъска. Ако не после мога да ги припава винаги. Принцип, момент само. Така. По една тази снимка ще остава също така. Много се вдъхновява, много готино изглежда. Просто така като някакси, когато го гледаш и просто се вдъхновяваш още повече за такъв живот. Просто наистина е много готино. Аз ще започвам да ги залепвам и ще се включа след малко да ви покажа как изглежда като цяло. Най-сетне го направих, стана уникално, просто толкова много се вдъхнових. Сега ще ви го покажа, ще обърна камерата. Направо стана уникално, просто направо. Сега нямам търпение даже корковата дъска да я направя след малко. Ето по този начин изглежда. Започваме от здравето, менталното, здравословно хранене също е свързано с здравето, към работа, към любов, стила, за който говорих, че искам да променя, към пътувания. Тук съм си оставила малко място за все пак за неща, които искам да добавя към my dreams, моите мечти. И се радвам, че го направих, наистина ми се отрази уникално. И нямам търпение да си го сложа в моята стая. Супер стана, просто уникално. Наистина много ми харесва. Сега това ще го оставя малко настрани и нека да вземем корковата дъска, за да направим на нея
разни други креативни неща. Нямам точна идея, просто знам как горе-долу да ги разположа, така че да ми харесва. Но имам още доста да си помисля. Опа, тук имаше нещо отзад, да. Гумята на земята, после ще го махна. Супер! Това трябва да се махне. Така, започваме така. Първото, което ще сложа и което като мисъл винаги много ме вдъхновява, be the best version of yourself. A few в момента пише, но по принцип, нали, бъди най-добрата версия на себе си. Това като... Чакайте да извадя кутия нещо. Това като мисъл много ме вдъхновява, но сега аз пак ще ги разположа нещата. Общо взето как нали, да изглеждат първоначално, за да може да има някаква идея, нали. Примерно това е така, тук. Мисля отстрани да са самите мисли, а по средата някакви снимки или по-малки надписи, като ето този, например. Ето Nothing Change и Nothing Change. Така го слагаме. Ще сложа така още една снимка или по-скоро някаква мотивация. И винаги, тук хубавото е, че не се лепът слепил. Винаги можеш да разместваш, ако нещо не ти харесва. Нали, това позволява корковата дъска. Затова ви казах, че по принцип може да си направите vision board с коркова дъска. Просто самата коркова дъска не побира толкова, колкото един катастрон, примерно. На мен ми се иска, нали, да си помисля кое да сложа. Защото нали, някой иска да ги слагам като в рамки. Или се чудва да не ги изрежа всичките просто на по-малки. В принцип това е готино. Това някак да го слагам в рамка, ще си го сложа така. Я черни. Готови ли сте да я видите? Ето така изглежда. To be the best version of you. Тук има Make yourself priority. Все пак да се поставиш на първо място. Nothing change if nothing changes. Този надпис. И последният надпис, който съм си сложила е You don't have to be perfect to be amazing. И тук вече пак са различни снимки, които съм си добавила. Както така като работа, така и като любовен план. Тук, понеже аз все пак съм бухем по живота, винаги трябва да има красива храна, красива гледка, хубаво вино, пак да се четат много книги, пак красива гледка, красива храна. Тук една от дестинациите е Будапеща, тук как работя и общо взето. И това беше от мен като видео. Надявам се да видеото да ви е харесало, да ви е мотивирало, да са ви харесали моите vision board, които направих за тази година. И това да ви е вдъхновило, да ви е мотивирало да мечтаете, да реализирате мечтите си, да направите нещо такова, което да визуализира вашите мечти в нали, един плакат, както се казва, защото vision board все пак е нещо като плакат, който ви носи вдъхновение всеки един ден. И дадох ви като съвет какво може да правите, за да не забравяте мечтите, целите си, мотивацията си и разбира се, трябва да имате дисциплина за всяко едно нещо. Не винаги ще си мотивиран, но винаги трябва да имаш дисциплина за нещата, които правиш. И смятам тази година да се уча точно на това, на дисциплина, на самоусъвършенстване, на довършване на задачи, на много други неща, свързани с това нещо. Но докато сме млади, докато сме жизнени, трябва да изграждаме правилни навици, за да не се налага да го правим това на други години. И смятам, че всяка една година трябва да бъдеш една по-добра версия на себе си. С всяка следваща година, нали, да се обръщаш и да казваш, ето, имах еди какви си недостатъци, нали, работа върху тях, след 2 години можеш да си кажеш,
ето този недостатък вече не присъства в ежедневието ми или в живота ми. И смятам, че благодарение на такива неща, чрез които ние се вдъхновяваме и мотивираме съответно за нашите цели и мечти, смятам, че се реализират много по-лесно. И не случайно това е доказан метод все пак от много години. Не съм първата със сигурност, която прави видео за Vision Board, как се прави Vision Board, какво представлява. И се надявам все пак моето видео да ви е вдъхновило да добивате резултати и съответно така също да ви е вдъхновило да бъдете по-креативни, ако не сте правили нещо такова до сега, да намерите една по-креативна страна в себе си, защото благодарение на такива неща също се учим и да бъдем по-креативни и в работата си, и в ежедневието си, да откриваме нови свои таланти. Понеже всеки един човек има много таланти, но в живота зависи от него дали ще разкрие всичките си таланти до един, благодарение на нещата, които прави, защото всяко едно нещо, което правим, води към съответно други неща, които ни се случват. Така че надявам се да ви е харесало видеото, радвам се, че направих едно такова видео. Ако видеото ви е харесало, ударете по един лайк, абонирайте се за канала ми и се надявам да коментирате долу под самото видео какво ви мотивира вас, какви цели имате, споделете. Надявам се да се съберем едно много хубаво общество от млади бохеми, от млади мотиватори, от хора, които търсят по-доброто в себе си и искат да го постигнат. И няма какво друго повече да кажа. Надявам се просто наистина да съм ви дала една позитивна, хубава нагласа за новата година. Чао, чао и до скоро!